Здравейте и добре дошли в каналът ми за тези от вас, които ме познават. Аз съм Даяна и навсякъде в интернет пространството може да ме намерите под името Даяна Off Duty. Днес правя продължение на предишния ми клип, в който ви говоря за това от кои продукти можете да спестите и в кои можете да инвестирате повече. Предишният ми загрижа за кожата, този ще бъде за цветна козметика, така че ако ви е интересно, продължавайте да гледате. Първото, с което ще започна, ще бъде с основата, т.е. праймър. Според мен не се струва да се инвестира в хидратираща основа. Защо? Ако имате адекватна грижа за кожата, ако се грижите за кожата си както трябва и използвате продукти, които са подходящи за нея и я хидратират и я подхранват както трябва, хидратиращия праймер е по-скоро ненужен. По-скоро ненужен стълка. Така че, според мен по-скоро спестете от хидратиращия праймер. Може би, ако искате матиращ такъв, тогава може би се струва, но честно казано, аз не съм пробвала матиращи праймери. Знаете, аз не харесвам матова кожа, така че няма как да ви дам мнение за това. Но от хидратиращите няма смисъл. Следва коректорът. Коректорът е нещо, което според мен трябва да се инвестира повече. Коректорите поначало са направени да бъдат малко по-покривни и всъщност, когато инвестирате повече пари в него, т.е. си вземете малко по-скъп такъв, имате малко повече възможност да го ползвате по различни начини. Аз лично си ползвам коректора почти като фондютен, така че колкото по-хубав е, колкото по-покривен е, толкова по-добре за мен, защото мога да ползвам по-малко количество. Но и другото е, че забелязал съм, че колкото по-скъп идва един коректор, толкова по-естествено изглежда въпреки покривността си. Както казах и в предишния ми клип, за мен бюджетно е до 20 лева, абсолютният максимум е 30. Имайте го предвид, когато гледате клиповете ми. На ръба на това, което аз смятам за бюджетно, на цена от 30 или 36 лева, в момента ще ви изложа, това е коректорът Best Skin Ever на Sephora. За мен това е най-добрият коректор, който съществува, издържа цял ден, има страхотна покривност, изглежда естествено и не се събира във вънките прекалено много. Така че ако търсите алтернатива за около 30 лева, това е чудесен вариант. Някакви хора вървят в полето отсреща. Пишва, какво правите там? Нещо, което е базирано изцяло на лични предпочитания, това е, че според мен може да спестите от фондютен. Живеем във време, в което вече дори по-евтината козметика е хубава и няма да ви направи проблем с кожата. Плюс това, парите не се запушват от козметиката, запушват се от това, че не я измивате като хората. Освен ако не търсите допълнителна грижа за кожата, освен ако не търсите нещо наистина велико, то според мен не си струва да се инвестира чак толкова много в фондютен, освен може би ако го носите всеки ден. Ако е нещо, което носите всеки ден, може би е по-добре да дадете повече пари за него. За мен лично, затова и казвам, че чисто до лични предпочитания това, за мен лично аз не нося фондютен всеки ден и за мен не си струва да инвестирам повече пари. Въпреки, че съм си поръчала фондютен на Dior. И го чакам. Тук може да се погледне по-скоро по два начина. Ако носите често, е хубаво да имате хубав фондютен, защото ще ви трябва издържливостта, но по същото време има ефтини, които издържат абсолютно същия начин и изглеждат по абсолютно същия начин. Като цяло, за мен не е нужно да се инвестира чак толкова много в фондютен. Ако имате избор между едно от двете, вземете си по-скъп коректор. При коректора го има и момента, че го слагате в околошната зона, където е много-много специфично. Изисква се изключително специфична текстура за това място, за да не изглежда странно. И някакси съм забелязала, че по-скъпите коректори се справят по-добре с това. Две неща, в които според мен не се струва да инвестирате, това са очна линия и спирала. Така, има изключително добри бюджетни варианти. Essence, например, имат страхотни очни линии и спирали за под 10 лева. Sephora Collection имат за под 20. Има изключително много бюджетни версии на пазара, така че според мен не си струва да давате толкова много пари за спирала и за очна линия. Всичко над 20 лева за очна линия и спирала според мен не си струва. Тук има и момента, че има мини версии на спирали, което за мен е най-добрия хак, когато се взимам спирала. Аз си взимам, дори до мен имам една. Взимам си мини-версията на Sephora Size Up, защото спиралите и очните линии трябва да ги сменяте много по-често, тъй като са прекалено близо до окото ви и е хубаво да не рискувате инфекция. Аз лично ги сменям на около 3 месеца, 6 понякога, но ако съм ги ползвала много-много малко. Нещо, в което според мен се струва да се инвестира повече пари, това са четките за грим.
Това, което аз лично съм забелязала, ако имате гадна четка, колкото и хубави сенки да ползвате, колкото и хубав фондютен да ползвате, колкото и хубава като цяло козметика да имате, ако са ви гадни четките, никога няма да изглежда добре. Това е основното нещо, в което според мен всеки трябва да инвестира, това са четки. Като не е нужно да се взимате, примерно, хакоходо, които са безумни пари. За мен лично четките на Zoeva са чудесна инвестиция. Мисля, че бяха около 70 лири за комплект. Този, който аз си бях взела, ще оставям снимка на екрана. Има много средни варианти като четки, които да си вземете. До сега съм видяла много малко четки от по-низкия клас, които реално ми харесат. Такива са тези за лице на Beauty Bay, защото тя съм пробвала. И четките на Real Techniques не са лоши. Също, ако инвестирате в четки, ако искате да инвестирате в една четка, инвестирайте в блендинг четка. Това е може би основното. Инвестирайте в блендинг четки. От гледна точка на аксесуарите и инструментите, с които си нанасяте грима, нещо, в което не се струва да се инвестира според мен, това са гъбичките за нанасяне на фонтен. Аз лично не мога да приема 30 лева за гъбичка, съжалявам, или особено пък над това. Съжалявам, това не е нещо, което за мен се струва. Гъбичките трябва да се сменят изключително често и не е нещо, което като... Не е, например, като четките, нещо, което ще ви издържи дълго време, ако се грижите за него. Не, гъбичката трябва да я смените, защото иначе започва да събира много бактерии. И да давам 30 лева, например, 3-6 месеца само за гъбичка, не се струва. Има страхотни варианти в дрогериите. И всъщност един такъв е на Ebelin. Аз изключително много ги харесвам. Знам, че някои не ги харесват, което за мен е странно. Но за мен това са едни от най-добрите гъбички в дрогерията. Може да ги намерите в DM. Тази е някаква с зелен чай. Не знам, но са едни от най-меките бюджетни варианти. Ако трябва да избирате между бронзант и хайлайтер, според мен повече си струва да инвестирате в бронзант, отколкото в хайлайтер. Хайлайтер се прави доста лесно. В момента на пазара има изключително голямо разнообразие от тях, дали ще са бюджетни или не. За мен не си струва да си купувате скъп хайлайтер, просто защото е нещо, което много лесно ще намерите бюджетен вариант. Бронзата обаче, ако е по-ефтин, много често може цвета да е прекалено оранжев, може да не се блендва добре, което винаги стои странно, стои на петна, стои неприятно. Затова според мен повече се струва да инвестирате в бронзант, отколкото в хайлайтер. Нещо друго, от което според мен може да си спестите, това са продуктите за устни. Моливи за устни, червила за устни, балсами за устни, глансове за устни. Не е нужно да ги вземате скъпи. Има страхотни бюджетни опции, от абсолютно всичко може да се намери бюджетно. Освен ако не е някакъв цвят, който много-много ви харесва, просто не си струва. Особено пък в големите версии, т.е. нормалните. Ако си взимате скъпи продукти за устни, препоръчвам да си взимате мини версийки, защото просто повече си струват. Аз никога не съм изразходвала цяло червило, мисля. Въпреки че има много добри бюджетни опции на пазара, нещото, което според мен се струва да се инвестира, това са сенки. Дали ще са блестящи или матови, винаги е по-добре да са по-скъпи, защото това, което съм забелязала, просто се работи много по-лесно с по-скъпите сенки. Разбира се, има страхотни бюджетни опции, има страхотни сенки, има марки, които правят наистина чудесни сенки, но ако искате нещо по-хубаво, нещо, с което да се работи по-лесно, то по-добре да си го вземете малко по-скъпо. Anastasia Beverly Hills, за мен това са най-най-най-добрите сенки на пазара. Страхотни са от към цена и от към качество. Тук ми е малката колекция от тях. И разбира се, няма как да не спомена най-най-любимата ми неутрална палитра. Това е Soft Glam. Почти винаги съм с нея на очите си. Ако се чудите какво използвам като неутрална палитра, винаги е това. Или една малка на Sephora Collection. Това са двете. Въпреки че има чудесни ефтини варианти на сенки, има чудесни опции, според мен това е нещо, в което се струва да се инвестира. Благодаря ви, че останахте до края. Надявам се, че клипът ви е бил интересен. Ако е така, не забравяйте да го харесате, абонирайте се за каналът ми, последвайте ме в Instagram и ще се видим в следващия ми клип. Чао!